Иден Ред в световен мащаб е компания, която е изключително социално отговорна и се занимава с благотворителност във всички 42 страни, в които присъства. И в това число България не прави изключение. Ние се занимаваме с социално отговорни кампании, не само насочени към благотворителност. Поддържаме кампания за опазване на околната среда и кампания за здравословното хранене. В този смисъл, това, което ни накара да се занимаваме с благотворителност, всъщност е този общ дух, който имаме в компанията на световно ниво и отделно на местно това, че търсихме кауза, която да удовлетвори всички служители и те да я припознаят като своя. Първата кауза на Holiday Heroes, която подкрепихме, е от миналата година, тяхната коледна кампания, като нашите кампании са от преди 4 години. Подкрепяли сме различни неправителствени организации, но за първи път се включихме в кауза на Holiday Heroes с изключителен успех, наистина най-успешната до този момент. Те ни подкрепиха много, също ангажирахме и наши клиенти и партньори, фирмите 60K, Sutherland Global Services и TED. И, както казах, общо взето това е най-успешната кампания, която сме правили на корпоративно ниво. През последните години ставаме свидетели доста често на различни благотворителни каузи, които се организират от различни организации. И това, което всъщност ни впечатли в Holiday Heroes, беше ентусиазма на екипа и личното отношение, което влагат те в каузите. Освен това, самата организация на кампаниите е така устроена, че да ангажира лично хората. Тоест, когато човек се заинтересува как може да помогне, има доста начини, освен самите кампании, които могат да бъдат организирани между приятели и познати или на корпоративно ниво, както направихме ние, наши партньори и клиенти. Човек може да изпрати SMS като дари обяд, може да се запише като доброволец, може дори да подаде сигнал и да запише семейство, което е в нужда и на което да се помогне. Тоест, по всякакъв начин Holiday Heroes ангажират лично вниманието на хората, така че всеки да припознае своята кауза. Това е, което ми впечатли и ентусиазма на екипа, както казах. Това е изключително интересен въпрос, на който, честно казано, не се ангажирам да дам точен отговор, защото по наше мнение за бизнеса, който е решил да бъде социално отговорен, всъщност проблеми и пречки почти не съществуват. Важно е просто да намери своята кауза, в която се чувства добре и да я развие. Единственото, което ние наблюдаваме като пречка е силна дума, но все пак е самата отчетност на кампаниите, като в тази връзка също Holiday Heroes се справят страхотно, защото тяхната организация е много стриктна и много прозрачна, което помага след това да отчетем заедно всички резултатите. Благотворителността не е само за големите компании, тя е за всички нас. И в този смисъл мащаба на бизнеса не е от никакво значение за добрите каузи. Нашата социална кампания се организира от 4 години насам, като от 2 години насам включваме наши клиенти и партньори в организацията. Миналата година си партнирахме с нашите клиенти и партньори от Goodyear, а тази година ръка ни протегнаха 60K, Sutherland Global Services и TED, като това ни даде възможност да видим и двете гледни точки. Общо взето ентусиазма е заразен според нас и когато един работодател приеме
кауза за своя, служителите лесно я възприемат и обратното, когато служителите се ангажират с някаква социална кауза, това е много важно за работодателя. Той вижда, че те се вълнуват и съответно я приема за своя. Така че мисля, че ентусиазма наистина е заразен. Популяризирането на благотворителните каузи може да стане първо чрез по-голям медиен отзвук и второ чрез засилване и по-добро представяне на каузите пред компаниите и на компаниите, за което ние лично се ангажираме. Със сигурност не е последната ни кампания с Holiday Heroes. Надяваме се всяка следваща да е все по-успешна и по-успешна и им пожелаваме всичко най-добро за напред.